гората ходя, аз съм баса с песни, мирише тук на ягодки чудесни. Боя ли се от страха кобледнея и къпките дори ще ми се смеят. Не се боя, не съм страхлива и никой тук на мен не се присмива. Прецизни и пропити с истина са думите на известната френска писателка Надин Дю Ротшилд, че културата е онова, което остава, когато всичко останало е забравено, а възпитанието е онова, което изплува, когато всичко е загубено. Януарската надежда, че у нас ще има добре възпитано поколение, е жива, а зоната, където се пресичат пътищата на младостта и класиката, остава сградата на Софийската опера и балет. Специален репертуар за деца и приказна атмосфера завладяват през януари сцената на първия оперен театър в страната. А нашият гост е режисьорът на голяма част от спектакли. Юлия Кръстева, добро утро! Добро утро! Добро утро на вас и на нашите зрители! Много мина през месец януари за децата, все цветни, хубави спектакли, но и има немалко, които предстоят в рамките на този календарен месец, пък и на следващия. Така е, да. Просто не сме спирали, независимо от условията, в които изпаднахме с тази пандемия. Общо взето театъра не е спрял да работи. А как преминава това, което показахте до този момент? Има ли хора, страхуват ли се да водят децата си? Не, не бих казала, че имаме така огромен, нали, нещо страх. Всъщност в момента спазваме всякакви условия в театъра. Прави се дезинфекция, мери се температурата на всяко едно дете, на родител, когато влязат. Дезинфекцират се ръцете на разстояние безопасността. За този месец, тъй като сме на голяма сцена, настаняването на публиката започва от първи балкон, което е едно предизвикателство за малките зрители, за най-младите, защото до сега те са свикнали на малката сцена, където е доста по-интимна атмосфера и са свикнали наистина в много близко общуване с любимите им артисти, а сега вече пред тях има разстояние и то доста, защото първи балкон, колкото и да е, все пак е по-надалече, но няма как, трябва и с това да свикнем, както и за бебоците. Бебоците пък ги изварихме от тяхната още по-интимна атмосфера с възглавниците и ги играем сега на малка сцена. И мога така да споделя, особено когато стартирахме края на май месец, защото до тогава, нали, бяхме затворени. Изведнъж първите бебоци така престъпват на година, един-два месеца. И следва едно кокорване така на очички, стъписване, защото виждат първо по-огромно пространство, виждат декор, осветление, вече, нали, картинки, не е това, което на възглавниците да седнат. А има ли къде да лазят и да ходят в... Само между редовете не позволяваме, защото в един момент, когато започна самата програма и падна всякаква бариера от мълчуганите, и като че ли се потопиха в тяхната атмосфера. И веднага се появява желанието да заползят, наистина да дойдат на сцената. Няма как да видят, да се докоснат. Да видят, да се докоснат. Казахте за концертите на бебоци. Те на 18 януари станаха на 7 години. Вие сте един двигател, активен участник в целият този процес. Сработва ли и тази мисия? Защото тук имаме не просто един комерциален характер. Да направим нещо, да продадем билети и да дойдат хора. Тук това е мисия. Да образоваме, да възпитаме поколение в една класическа стойност на музика. Ами за нас, тъй като ние държим връзката с нашата публика, действително постоянно, както и имаме и в по-големите от 3 до 14 следващия ни клон, на година и 4, на година и 6 месеца идват и казват, ние сме от възглавниците. Обаче нямаме търпение да станем на 3 години, затова идват и на трите прасенца, идват на червената шапчица. А вече когато пораснат, защото ние не сме ги спрели, който има нужда, някой път казват, ама него му листват пак бебоците, може да дойде след 3 години, няма проблеми. Но те сами си обаждат, казват, ние сме от порасналите бебоци. Това беше, нали, за нас така изненадата реакцията на публиката, т.е. техния израз. Но ние си говорихме и преди разговор, да, че в тези трудни времена и ние възрастните бихме се присъединили към едно подобно изживяване, защото имаме нужда от него. Ми, нали, за това сме го обявили като какво беше? Забранено за възрастни, обаче ако придружават децата. Т.е. това е... Тихичко, като придружители се наслаждават. Точно, като придружители, както ние завършваме, не забравяйте да слушате децата. А вие казахте, поддържате контакт с вашата публика, ама дали наистина и възрастните, и децата в момента нямаме нужда повече от всякога от подобно нещо, от света на приказките, където границите са ясни, там добро и лошо са ясно очертани, света е цветен и накрая всичко свършва с добър, щастлив финал. Дали нямаме нужда повече от такива истории, повече в живота си сега?
Имаме, разбира се, но това не означава, че пък трябва да прекъснем връзката с сериозното изкуство, ако мога да кажа. И затова продължаваме. От февруари месец сме пак отново с нашия репертуар, с Тоска, с Норма, с Лишник от Рушачката, Кармина Борана. Така че сериозната артилерия, нали, продължава с пълна сила и вече издавам така леко, че лятото още по-ще атакуваме. И сигурно пак ще има такива интересни открити сцени, които гледахме миналото лято в Езерото Панчарево. Да, разбира се, ще имаме и нови провокации, защото няма, вече ние търсим, нали, новите пространства, които може, то интересното е на тези нови пространства, какво позволяват да се впише. Защото то не е само да откриеш пространството. Ние го откриваме, но интересното е как да го вплетеш за главето в това. Да. Именно, да. Стане хармония. Дайте да се върнем към най-малките. Моля ви, кажете какво предстои. За мен беше уникална изненада, признавам си, да разбера, че имам възможност да гледам в опера и Шрек. И при това поставен от некой да е... Да. Кажете, моля ви, повече, защото за мен беше наистина много интересно. Предстои Шрек, нали така? Да, предстои сега на 29, 30, 31 януари, 5, 6 и 7 февруари. Това са 6 спектакъла на Шрек. Съобразили сме се с изискванията да се вмъкнем в рамките на 2 часа. Така че пак си е същата история, пак си е Шрек, любимеца на всички. И това е другата страна на публиката, която също има, както казахме, нужда не само от приказката, и от настроението да поддържаме духа. И затова имаме и за влюбените, разбира се, за мама, за тати, да си върнат романтиката. Това е пък Мама Мия, която предстои на 13 и 14 февруари. И след това действително минаваме малко заредени в сериозния репертуар. Много ви благодарим. Доказахте си, че можете и в трудни времена наистина да оцелете. Доказахме си и ние, че имаме нужда от вас и това, което вие създавате.